А, протест, пореден всъщност протест заради безводие в най-горещите дни. Този път историята е от Хистарското село Кръстевич, което е пред бедствено положение. Селската река, която е единствен водоисточник, пресъхнала в началото на юли, а от ВиК въвели режим. В отговор на режима хората от селото заплашват да спрат да си плащат сметките. Благой Бекриев е с протестиращите хора сега. Добро утро, Благо. Доста хора са се събрали при теб. Каква е причината всъщност за това безводие там? И защо няма мерки все още? Добро утро от Хисарското село Кръстевич, което буквално е пред бедствено положение. Хората тук казват, че ситуацията е нетърпима и готвят мощен протест, като ще блокират републиканския път Пловдив Панагюрище. Виждате колко много хора са събрали тази сутрин тук. Здравейте, от кога сте в това положение? Ами от много години. От много. И няма никакво оправяне. Всеки обещава. Доде ги изберем, всеки обещава. Толкова години Румен, 20 години беше кмет. Нищичко не направи. Сега другия кмет Стоев е от някакви си месеци. Дай сега него да го закопаваме. Кво е виновен той човека? Кажете ни, как се справяте в тази ситуация без вода? По колко време чешмите има вода и по колко няма? Какъв е режима? Режима е по 2 часа на ден. Това, което провокира днес ние да сме тук, че когато влезнахме в режим, в рамките на една седмица се случи да нямаме по дни вода. И как се справяте? Еми никак. Никак не се справяме. Не се къпиме. Купуваме си вода за пиене. По-младите хора ходят и си наливат от алтернативните на съседни села и това е. И това провокира да направиме подписка, да инициираме протест. И днеска сме тук, в събота ще бъдем тук, ще бъдем 3 пъти повече хора. До сега проблема от десетилетия. Проблема от десетилетия. Каква е причината обаче да нямате тук вода? Ясно ли е? Моля? Ясно ли е каква е причината да нямате тук вода? Причината, има много причини. Е. Причината за ВиК. Защото ползвате една водопреносима система, която от преди близо 100 години, 1936 година, от миналия век. И за тази система ние плащаме въздух, грешни пари с страх. Колко плащате? По 1,80 с ДДС. Тази бутилка, която държите, какво ни показвате нагледно с нея? Показвам ви колко е чиста водата, защото тръбите са толкова стари. Мога да ви покажа и една малка част от тия тръби, които са... снимка имам, мога да ви я покажа. Да видите как са... Ръждясали, колко са нечисти. Ето като домакини, как се справяте сега в ситуацията, в бедствена ситуация, коронавирус, в жегите? С много бутилки от Стрелча наливаме минерална вода. Колко километра до Стрелча? 12. И пътувате всеки ден? Пътуваме. Може би не всеки ден, но през ден, през два, сигурно, през пет, защото... зависи кой имаме колко бутилки дечица, ще налее. Които са ни на гости и трябва да ги изкъпим и трябва да им изперем дрешките. Така. И как се случва това? И тъй като не може автоматичната перална да пере, тъй като не се качва вода горе. Така, свалихме си старите перални от преди 30 години надолу на двора, за да си налеем част от водата, която тече за 2 часа, за да си изперем дрехите. Добре, сега имаме връзка с ВиК Пловдив към студиото обратно. Да, благодаря ти, Благо. Антон Гълъбов, включваме, който е главен инженер на ВиК Пловдив. Господин Гълъбов, дано не ме чувате добре. Имам 3 въпроса към вас. Каква е причината за това, което видяхме? Тая кафява вода, липсата на вода. По принцип, какво е решението и кога ще дойде решението? Тези хора чакат и пътуват по 12 км до Стрелча, за да си налеят вода. Здравейте. Здравейте. Основната причина за създалото си положение е единствения водоизточник на селото, който е от така наречените типа речни водохващания. И в летния период той обикновено намалява значително дебитите, а имало случаи, когато на тяло пресъхва. Затова и виждате и мътната вода. Този проблем наистина не е от вчера. Тук можем да допълним и наистина много устарялата водопреносна мрежа. И кога ще бъде решен този проблем? Кога ще бъдат сменени тези тръби, за да не е такава кафява водата? Кога? Още през миналата година, съвместно с община Хисар, започнахме проучване на ново водовземен участък, който е в долната част на селото. И в момента текат процедури по обособяване на терена.
След като той бъде обособен като такъв, ние ще можем да направим и новото водохващане, което ще бъде вече помпено, и надявам се това вече да реши окончателно проблема. Кога може да стане това? Миналата година, октомври месец, започна с процедурата, обикновено трябва около една година. Значи до октомври можем ли да обещаем на хората в Кръстевич, че около октомври месец проблемите ще бъдат решени? Въпреки че остава въпроса как се кара лятото по този начин. Вижте, мога да говоря само от собствено име, не от името на дружеството, което представлявам, тъй като тук са ангажирани и община Хисар. Аз лично се надявам, че даже и по-рано това ще се случи. Добре, дано да е така. Надявам се, че са ни чули и хората, които са се събрали при Благой Бекриев, и се надявам и проблема наистина да бъде решен в най-кратко.